Съдия в Нью-Йорк постанови, че Доналд Тръмп е извършвал измами в продължение на години, докато е изграждал империята за недвижими имоти. Съдия Артър Н. Горан се произнесе по гражданско дело, заведено от главния прокурор на щата Нью-Йорк, Летиша Джеймс. Съдия в граждански съд в Нью-Йорк постанови, че Доналд Тръмп е извършил множество измами, докато е изграждал империята си от недвижими имоти. Съдията постанови, че Тръмп е измамил банки и застрахователни компании, използвайки предоставени от него финансови отчети, които преувеличават нетната им стойност и стойността на много от неговите активи. Съдията се произнесе в част от дело, известна като съкратено съдебно решение. Това се случва в навечерието на дело, заведено от главния прокурор на Нью-Йорк, Летиша Джеймс. Тя иска забрана за Доналд Тръмп, неговата компания, както и на много ръководители, включително двама от синовете му, да правят бизнес в Нью-Йорк. Съдия Н. Горан нареди да бъдат отнети някои от бизнес лицензите на Тръмп като наказание, което затруднява или прави невъзможно извършването на бизнес в Нью-Йорк. И заяви, че ще продължи да възлага на независим наблюдател да следи дейността на Тръмп Организейшн. В решението си магистратът постановява, че Доналд Тръмп и синовете му, Доналд Тръмп младши и Ерик Тръмп, изпълнителни вице-президенти на Тръмп Организейшн, са отговорни за многократните нарушения на закона. Документите, представени от главния прокурор, ясно показват измамни оценки от страна на Доналд Тръмп на активите на групата. Безброй компании, вариращи от жилищни имоти до луксозни хотели и голф-клубове.